4 без 5 свършихме днеска по-на време, че се оправихме. Обадиха ми се едни хора, 2 жени. Взели се един апартамент, иска да изсвърлим някои неща. Сега ще ви взема с нас и ще направя един бърз епизод да ви покажа как се случват нещата. Корпус за бързо реагиране. Ай, сега се качваме. Айде, парете се. Вече сме на адреса. Фръга, реди всичко навътре, гледайте, не спукате тубата с бензин. Двама долу, двама горе. Айде, звъна да влизам. Тук входа е брутално ужасен. И сега ще ви покажа ретро асансьор, който е по-малък от 30 годишен. Такива асансьори не е виждал. Виж са. И влизаш. Покажи му как се отключва. Влез. Дръпаш това, като ще ми пускаш асансьора, дръпаш това и не го заключваш. Да. Иначе няма тръгна. Не бе, не го слушай, това няма да го дърпаш. Само ще заключи вратата, асансьора тръгва. Айде. С 100% са. Заключи си са. Така. Заключи, бе? Готово, заключи, бе. Готово, давай, дърпа решетката. Решетката учене на 50 години си. Това ти казвам? Да, задръж. На 6 те тръгва. Айде готово, тя ще го оправи, тя му знае челоните. Това е на Хитлер асансьора. През Хитлерово време е произведен. Махай ги тия бакуци. Дай там дребните работи, каквото има. Лелче, този шкаф изхвърляме ли го? Да. Този шкаф ще махнем. Ето този фризер. И как е лепнал яко. Тук на Карибски пирати ковчега. Има на хладилник, трябва да изчезнат столове. Изкарвай ги тя работи, мащи. Изкарайте ги тук до асансьора, ще ги напъхам. Така, давай другото си. Да, те направим един курс, да могат ние да мъкнат. Силно буте навътре влез. Така, браво. Давай го това отгоре. Айде, колегите отдолу ще го поемат. Ето са. Оп, оп. И сега трябва да го викнат. Оказа се, че асансьора не ще е слезне, сам дърпаш го това. Аз ще ти затворя и натискаш партер. И като го изкара това, изкарват го и се качваш. Давай. Браво. Слизам с асансьора, понеже трябва да дръпна решетката и отдолу не мога да го вика друг човек. Трябва като се кача да дръпна решетката и да натисна копчето. Свалям хладилник. На пъпа на центъра на Плевен. Какви са тия аборигенски истории? Тук се едно от прайерът. Мале. Вади го да го пълним с бира, да го карам. Не. Карам ти го пълним с бира. Боже. То другото е фризер. Да. Карай на усет. Последния курс правим са. Е тия работи. Ги качихме. Сега остава една масичка такива с стъкла малка и пътуваме. Корпуса са бързо реагиране. Всичко е натоварено, хората са доволни, платиха ни, щастливи са. Точно 48 минути отне всичко. Ако някой има нужда с асансьор, без асансьор, къртим, трошим, разбиваме, сваляме отпадъци, дигаме материали, транспортни услуги, който каквото реши, ето го номерчето, да звънка и ще му помогнем с драго сърце.